Здравейте, почитатели на Donuts Gaming BG Channel, аз съм Тери, с мен е Виктор. Здравейте. И това е втори епизод на Cooks Delicious. И почваме следващия трети ден. Нещо преди това да видим. Имаме нещо да купуваме. Не. Тук... Не това. Great. Няма. И почваме новия ден. Какво е менюто за днес? Корн дог. Бира в 9 часа. Такова нещо виждал ли си? Да, бе. За първи път ли ти е? Кое? Бира в 9 часа. Да, бе. Аз бира? си пия бира в 10 часа. Всеки ден. 24/7. Не изпускам. Много ясно. Това е много скучно. Така. 4. Перфектно. Менюто трябваше да казвам, нали? Да. Корн дог, геврек. С нищо. С нищо. Геврек, бира и риба. Да. Позна. Решавър. Те решава. Сега ще има. След 3. Чек. Чай се. 3, 2, Га. 1. Бъртрата, айде. Но си бързо. Така, 1. 4. Перфектно. Браво, бе. Браво, бе. Втория решавър е по-труден. Само бира и риба искат. Знам. Няма ли някой с геврек? По решавърите няма. Геврек с нищо. Да. А ти писва ли кога свършва решавъра? Да, пише решавър over. Само жена, тази жена си поръча бира, да ти пияница. Мишлок, имаш 3, мишка? Мишка. 4. Я отиде виж кола. И Виктор има някаква работа. Са 3. Не. Бусати бута. Така. 1, 2. Кой е? Окей. Добре, нашия приятел Donuts Gaming ще дойде също. Между другото, Усещам как ти ще трябва да водиш епизода. Я отключи. Аз усещам как трябва да обикавам цялата къща. О, $2 бъкшиш. И после заключи. Така. Бати, простията са в този клип. Ето Снимам, го и Алекс снимам. ще се присъедини Снимам, към да. това. Пъни. Кой ден си? Трети. Предне се. Всичко ли ти е първо сега? Да. Браво, Тео. След малко приключваш. Смени се менюто. Че колко ден Картофки нямам. Картофки не мога да си купя, нямам фритюрни. Фрики, купи си. Нямам го. После ще видя. А кой ден си? Трети! Си сама и също ден. Когато ти трябва да се бени още в началото. Ти не си че ли четеш съобщенията? Чета ги. Един ти пише да се смееш менюто. Не го пише. Ето го решавара. Ето го. Напрежение голямо. Какво ще стане? Перфектно ли ще бъде всичко? Перфектно или не? Това е въпрос.
доста добър при това. Ето го, днешния пияница. Пияница на деня печели. Кой печели пияница? Кой Она печели? жената. Кой печели наградата? Его дървара. Същото. Та по 24 центи бира. И този спот никъде не го е сменява от пънта. О, $2 бекшиш. Много щедри. Колко звезди ти е ресторант? Една. О, много, много. Четворка имаш, четворка, цъкни четворка. Това пак какво е? Да, там някакви ти искат интервю. Решава рова. Браво, Не бе, беше браво. много голям маршалар. 1 час е, той винаги са такъв. Да дадем преди да нямаше много вода. Ще изпуснеш рибата? Няма да изпитърва спокойно. Хорндък. Той пак ще пие. Бах ти пияни... А, не. Ти Това не не, бях ли? това не е тази пияницата. След малко ще дойде. Не се Ма един безпокой. епизод един ден ли? 2. 2 дни един. Сега са епизодите това на кой ден? Първия. За епизод. Аз на какво да снимам, аз няма да не снимам. Между другото бях похвален от един чужденец. Да, някакъв... А ти викаш, че е тъпо. Откъде бе? Някакъв пише, че клипа е добре направил нещо, иска да му провери канала как се справи. Той как се справя. Ние имаме един 10 клипа на кръст, той така... Аре, Теди, още малко. В колко свършиш деня? 10. Още... Не свърши. Това е последният клиент. Перфект комбо е. кога вдигаш такова? Ами там трябва да направя. Сега съм 57 перфект. Трябва да се натисна. Така. Лично това. Това са. Трябва нищо да. Нов айтъм сме получили. Ти пъщо не играеш с слушалки. Не знам. Perfect Day, още $250. Его, шефчето. Шефчето, благодарен. То разсляк, то не видях какво му пише преди малко. Бай, Анюф. Сега, какво да си купим? Аз ще ти кажа. Къде ми иска? Това се продава много. Кое? Виното. Знам. Ма е много сложно. Много спамене. Я как? Аз го пробвах. Вин. Има ли смени на виното или всичко? Или... Май всичко е така. Искам аз. Добре, аре. Давай. О, Перфект. чай сега го купя ли? Не, я да видим какво друго можеш да купиш. Това колко струва? 2500 бахти скъпто. Ти не прочети съобщението. Прочетох го. Да. Че трябва да сменим менюто. Ами купя такова, не знам. Паста е трудно, да. Това е лазания. Я това... Това лесно се прави. Сложи. Не е толкова лесно. Да. Лесно си е. Местиш на страни и сипваш. Медиум. Как се прави медиум? Чай, втори опит. Цели. Ларч. Значи са... Ти, второто. Така. Ти смениш, че да са големи. С стрелките горе и надолу. И сега какво правим? И сега пускаш Чай сега пак да пробваме. Смал. Абе, искай, бе. Не бе, не иска това. Искаш ли да... Искаш и Чакай пак. диетична кола. Ларч. Айс. Много съм добър. Това е тъпо, махай го това. Да. Принцип се продава, но е трудно. Трудно мани. Значи купуваме вино. Опа. Това не го купих, нали? Купи картофки, бе. Не мога. Също ще ги... Си фритюрник. Чай сега видим дали имаме да се купуваме. Не знаете ли, че в Барабани. момента спорим в клип. Фритюрник, спри бе. Барабани. Фритюрник. Имаш?
Купихме си. Ма не в то клибанко го пребахме. Покачи. Абе, купуй всичко. Е така. Не ми останаха пари за картофите. Нищо, я какво можеш да си купиш още, я видим. Апдейт фудс, бе. Чай, че се объркай. Така. Чакай сега, какво? 800, мога да си го купя. Купи. Да се брат много лесно. Я искам да ги пром. Не съм ги про. Дай ти покажа как са. Чай, сега искам базата Значи, слушай са. Да, аз ще ти покажа първи, че вчера гледах Ценов. Махай. Вадиш, цъкаш пи. Без Абе, Чай, сега пак да пром. метри. Така, Чакай, докато не излезе и такива бели диви. Махай. Махай сега са пи. пи Без и без добре, сега пак. Защото той долу ти пише. Да, знам, че ми пише долу. Много салат. Иска такова. А моля се сложи. Уит салат. Хеф шеф. Пи се. Айде, готово. Много салат. Пак да правим нещо. Пи. Снимаме клип. Да, в момента снимаме. А къде да седна? Ами, вземи си стол. На това ли да седна? Идиота. Не колко стола има това. Но вас тези стола нямате. Тук се забирате на такива столчета масата. Тук това вечерят на тия столчета. Другите са много високи, не могат да се качат. Обичен. Ай, чикове, джак. Аз приве. Метри 46. Да. Това ме пребахме клипа. Сещам. Метри 46, така. Поне кажи истински число. И 39, не. Метри 45. И 7. И 9, даже и 50 почти. Да, си ги вкара с 5 нагоре. Алексей, ти си дълъг като траба. Да, наистина. Пак си почуде. Аре, спрете, бе. Май ти пребахме клипа. Знам. Много го пребахме. Сега какво да прави? Първо се вади, бе, табанар. Бат идиота. Да, са Събира и шампанско. Прият. пак пчелиците. Арза. Старт. Любим, какво ще се справим с новото меню? Не, спри. То клип си. Вие вече го пребахте достатъчно. Бе, да сме живи и здрави, бе. Сме живи, че сме здрави. Сега ще иска такова вино. Да, вино взети 30. Гледай сега. Саби, риба. Аз знам за риба. Не. Вино, какво ти кажа? Взети 30 вино, какво това? О, Бати идиотите. 9 половина. Сега ще искат картофки, сега ще виж. Обаче на Rush Hour е много гадно виното. Познах ли, бе, мърши? Това дори се чува най-малко в този клип. Да, всъщност е така. Сега ще иска бира. Въпреки, че мое. Да, бираш. Сега ще видим дали се иска. Едве познах тирата, не успях. На теб какво ти е Сега ще меню? иска бира, 100%. На теб какво ти е менюто? Чушки по черпански. Готов съм. Браво, бе, перфектен. Перфекто. Но. Rush Hour ли точно? Да, пак само алкохол. Еза. О, $2 бакшиш. Спами това копче! Ще чупиш копчето. Си купи нов. Да викаш. Викаш, не ми трябва. Кошар имаш 2 риба. Едно е готово. Кошар, буклука. А то навсякъде пръска. Какво ти да направиш? Теодор, стигаш ли коша за буклук? Вие не Стигам го. Стигаш ли? В истинския живот стигаш ли? Да, стигам го.
О, зададиха ли тебе цено? Метър се отдолу. Викаш повечето пъти ме оцелва и ми пада главата. Ти само шампанско ли пила, е бати водите? Вино ли шампанско ли? Още един иска вино. Това е шампанско. Не чак, не го толкова. Не е шампанско. Знам, че не е шампанско. Така. Кенев, имаш Кенев? Бързо шампанското, спами. Това е вайн. Цукър, касайко си. О, справихме се. О, да, добре, бакшиш. Башиш. Бакшиш. Викат му. Има ли как да се паузне дея? А? Да се паузира? Има. Как? Като натиснеш escape и си на пауза. Да починеш ме. Ако да не е баловете си. Чай са салата, сложи ли си? Добре. Това е сол, не е салата. Да. One Fairies. No soul. Ти не мога. Аре, остави ми книгата. Пише. И ти не можеш. Това бъде. С фейскам ли си? Не. За мой късмет не съм. Те гледат къв си грозен. Гледай джуджето. Те няма те виждат на фейскам. Не виждат това. В момента се хиликат някакво рунгелче. Бурунгел. Бабзи го бъде. С no soul, чули? No soul. Да, видях го. Как всичко ми е перфектно. Перфектно ти е всичко е. Много е лесно. Да, игра е много лесно. Да, вчера кажеш нещо съвсем различно. Да, бати, трудно като го играх прави. малко се оказала бати лесната игра. Защото не може да играеш. Да, точно. А ти я нямаш. Защото не ме кефи. Ама в момента да коментираш. Коментирам, защото съм коментатора на господин Алексис Соколчев. Моци! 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 Моци се боци! Не си забавен. Ако напред така и мой свърх, какво ще връжа? Пускай бирата на живота си. Пускай бирата си. Пускай бирата. Ще го кажеш ли този клип? Да. Добре, супер. Пускай бирата. Давай стъпа. Не! Пък да ви си всичко от вас. Дедотрот. Сасе. Решава ръко изпусти. Какво стана паса? 4, не, 3, майк ти, ентър, пас, ентър, 3. Не, 6, 4. Ей, странно. То си осради. Аз натискам грешното копче. Бебе! Ви? Поръчисах, бе. Бира! Бързо едно! Успях! То си осрадения. Знам. Ние сме мощни осряжи. Дръжа в си. Не ги усириваме Теодора. Усираме Теодора. Затова трябва да почиствам туалетната, защото го усират. Ама готвача не чисти кенефа. Много си забавен. Глей го. Доспа! Бати не е възпитание. Да ма ти изгорят. Та па бабаяра. Бабата пияница. Това не е там. Къде е тая? Там е пияна, сигурно на гъс. Не мога да стигна да разбера. Тя в момента плува в Чичка! Кой скаже? Шампанско? Райна, това е вино, бе. Знам, че вино е буклук. Пребах му, сега няма му сипеш, прести си. Хипа му, гей. Гей пия. Усрах си деня заради вас. Заради Ценов. Да. Да, главно заради Ценов. Да не го беше пускал. Добре. Сега още ли ще си имаш? Не, ще свършвам, защото вие ми пребахте всичко. Чао, ние Чао. гледаме Донат.
И това беше Gaming BG Channel.